в финансовия сектор, по-висок капитал, по-висока ликвидност, по-ниска степен на задлъжнялост. Всичко това предстои да се оформи и се оформя, както в Европа, така и в Съединените щати. От тук риска става по-скъп, това, на което стана дума и при предишния панел. Няма да има лихви с 20 или 50 базисни точки по-високи за България. Тези точки ще бъдат повече. Какво проистича от тези няколко параметра, които се очертават? Финансовия сектор, както у нас, така и глобално ще има по-ниски норми на печалба заради тези регулации и тези намеси. И капиталовите потоци към България ще бъдат относително по-слаби, отколкото това, което отчита статистиката за 2007-2006 година. Нещо, което аз се повтарям. Ние, както обикновено, аз повтарям Калин Христов от БНБ в това отношение, без да сме се договаряли предварително. Ние, както обикновено, имаме своите особености. Ние не сме винаги в стандарта, но нашите две особености, тези, които имат значение за това, което говоря, са, че финансовия ни сектор е плитък, особено не банковия. И това се вижда от графиката, която съм заел от публикация във вестник Дневник. Тя удобно не се чете, но не е това целта. Целта не е да прочетете всичко, което пише на нея. Целта е да видите колко сивия сегмент, който представлява целият небанков сектор, е много по-малък от червения сегмент, който представлява банковия сектор, лизинговите компании и другите неща, които БНБ надзирава. Силно доминиран от банките финансов сектор, това е наша особеност, което не е добре за икономиката. Защо не е добре за икономиката? Защото парчетата от финансовия сектор се различават по това. Всички финансови инструменти са обещания. Парчетата от финансовия сектор се различават от това каква е формата, вида и силата на тези обещания. Застрахователите, например, ви обещават плащане, което е условно, което е под условие. Ако се случат едни определени неща, които те наричат застрахователно събитие, аз не искам да навлизам в територията на моя колега, те ще ви платят. Най-силни и най-строги са обещанията на банките. Една точно определена номинална сума пари с лихвата в определен срок. А често и без срок. Често на поискване. Това е много силно обещание. Какво значи това обещание? За да могат банките да го изпълняват това обещание, от друга страна на баланса си, от актива си, те са най-внимателни при кредитирането. Тоест, това, което казваме, докато не банковия сектор у нас е толкова относително по-слабо развит, толкова по-ниски са възможностите за рисково кредитиране на бизнес. А тогава, когато капиталите отвън няма да текат като пълноводна река, за нас е много важно да мобилизираме колкото и да е малък собствения си ресурс и да го вложиме в рискови, а оттам и производителни инвестиции в реалния сектор. Пред какъв избор сме изправени? Това, което виждате в лявата страна на слайда, не е красива природна картина, вода, в която се оглеждат дървета, това е, ако забелязвате, локва, защото до нея има бордюр. Това е образа, който аз имам за нашия финансов сектор. Ние сме една малка локва. Това са фактите. Това не е оценка. Това са фактите. Ние сме една малка локва, в която има крокодили, жаби, попови лъжички. И изборът пред нас е такъв. Дали ще се борим деструктивно за по-голям дял от малката локва, или ще се борим като финансов сектор, ще работим координирано за разширяване на локвата до езеро. Айде да не е до язовир, да не е до море, но до езеро. И това, което днес ви предлагам и е възможност, утре може да стане задължение, така че по-добре е да се концентрираме върху това, което имаме днес като възможност. Това е изборът. Аз мисля, че е по-продуктивно да търсиме разширяването до езеро. И това са двете неща, които бих искал да предложа за дискусия и на вниманието на представителите на финансовия сектор. Нека обединим ресурсите и усилията си за повишаване финансовата грамотност на всички у нас. Това е нещо простичко. Финансовата грамотност, финансовите способности. Става дума за нещо простичко. Така както хората едно време, нашите деди или не знам бащи ли, са се научили, че е полезно да си мият зъбите. Нали? Имало е времена, в което това не се е правило. Сега всички си мием зъбите. Така е необходимо и достатъчно хората да знаят, че има нещо, което те могат да направят за себе си днес, за да повлияят на финансовото си благополучие утре. Ето тази простичка истина трябва да се
финансовия сектор може да се обедини и да я, и да я насажда в главите на хората. Второто направление на работа, което ми се струва продуктивно, е фокусът върху крайния инвеститор, застрахован или осигурен. Защото това, което показа глобалната финансова криза, е, че цялата алхимия и всичките сложни финансови инструменти, които прехвърлят риска от ляво надясно и от дясно наляво, в крайна сметка се опират в крайния спестител, в крайния инвеститор. Кризата беше, катализатор на кризата беше простичкия ипотечен кредит в Съединените щати. Това е. Но целият финансов сектор се крепи на раменете на крайния инвеститор, на крайния спестител. Две неща в това отношение. Възприемане на добрите практики, които още не са станали закони, но постепенно ще станат. Пример, закона за потребителския кредит. Няма да се разпростирам тук. И второ, квалификация и професионализъм при тези, които ни продават финансовите продукти. Ето, това са моите две предложения и ще се радвам да ги дискутираме. Благодаря ви за вниманието.